Здравейте, приятели! Днес ще направим предизвикателства и така ще ги гледам от компютъра. Първото предизвикателство е да изпия една лъжица оцет. Лъжицата е тук и оцета. Така, нека да започваме. Ето една лъжица е. Знаете, ето. Сега ще си пият допълнително, защото разлях половината. Хоп, ето. О, това ще е малко гадно. Така и... Даже допълнително ще изпия. Ето я. Това е малко гадно, но налага се. Ще отида да оставя бутилката. Капачката да взема. Така, ето върнах се. Опс. И чакайте пак. Момент. Да изчистя там, че улях оцета. Ето така, да почистя. Така, да минавам на следващото. Следващото предизвикателство е да се ударят 3 шамара. То съден ще го убия направо. Готово, не е чак толкова гадно, но... Следващото е покажи среден пръст пред камерата, което няма да го правя, защото това ще е много лошо. И не мисля ще. Така, следващото ще е... Чакайте само да го изчета. И чакайте малко. Айде си напиши бя да имам. Списки се там. Следващото е това ще е гадно. Да изпия до половината това ще е вода. Ужас. Ето тук. Така. Трябва да изпита. Ще прекъсна за малко. Оп, извинете. Оп. И продължаваме да изпивам тук, както казах, до половината ще е вода. И да започваме. Не мога да го изпия. Така че съжалявам. Но трябва да го изпиеш. Тук е един тапанар. Говори. От скайп. Ето ще ви го покажа. Това е той. Следващото предизвикателство е да изкрещя любимите си вокали. Флапа бум. Знаете, но ми пада това. Флапа бум. Бейби Мирелка.
знам кой друг. Истан и кой друг. И Деница Христова. Следващото предизвикателство е... Чакай само да го разчита, че то трудно се разчита. Пишете на китайски. Сега сте писали на китайски. Пишете на... По-точно пишете на латинца, което не мога да го разбера. Пишете на български, бе, хора. Следващото е... Да нарисувам с затворени очи любимия ми приятел. Добре. По-точно кажете, пише. Добре. Сега ще го нарисувам. Трябва да взема лист. Оп. Лист имам. Сега да взема нещо да си вържа очите. И можах да намеря друга за сега и взех това, ето. Така. Само да взема лист. Не си химикал. И така. Лицето, чакайте да рисували са, да. Хоп. Косата. Включи устата. То сигурно стане чудовище. Очите и носа. Така, косата. Да продължим. Аплодисменти да видите ушите. чудовището на Андриана. И повече тук тялото. Сега да видим какво е моето творение на гаджето ми. Това ми същия, ако видите, но хубаво стана. Да. Така. Този път ще го хвърля. Но после... Имам... Така, за 10 секунди, чакай следващото да видя, да прочита ето това, 2 страници от тази книга. И защо макар да читаме? Вакация сме. Така, и чакайте малко. И ето да продължим. 1, 2, 3, старт! Един ден дълбоко в сърцето на джунглата пандата Наима Багира откри малко бебе в останките на лодка. Не можах да разчита. Имам втори опит. Така. Един ден дълбоко в сърцето на джунглата Багира остави детето пред... Не мога да го разчита, бе, хора. Трудно е. Да, метнал го на майна. Имам да си кажа, чакайте малко. Чакайте. Андриана, ти ще го качваш ли? Да. Сигурна си. Да си кажа фамилията в... наобратно. Трите имена наобратно. Упул, Наол, Ана Ирда.
а те са Адриана и Ламо. Така. Следващото предизвикателство е да си пръсна парфюм в устата. Само да взема парфюма. Къде си бе парфюм? Давай, пръскай, бързо, ти си. Мърша! Ето го парфюмчето. Така, нека да започнем. 1, 2, 3. Това е ужасно. Браво на тебе, Ади. Моите предизвикателства И за финал. Така е. И за финал. Ето го и приятеля ми. Усели се, Адриана, усели се. Ето го пижамка. Това беше от мен. До скоро. Чао. Между другото ще качвам видео. Не знам, той утре може. Да, не утре. Понеделник или там някъде. Така, това беше от мен. Ако ви харесало видеото, дайте палец нагоре. Ако не, дайте палец надолу. И това беше от мен. Пишете предизвикателства долу в коментари и аз ще ги направя. Чао!